Лекче, клонсо. Ще закъса. Ти хора са. Ой, браво. Браво. Иди бе. Сайката карти. Оп. То аз и там закъсах сатевето. Чук ди хора са. Това е стръмно гетерево, човек. Дай цигара. Битак, изчекай ме да се кача горе, там ще се снимам. Ще има спалнение. Пушим ли по една цигара или тръгваме? Ама, чука при джеса. Айде, направо горе, бе. Спира нердече. Изпущи тук по една цигара. Горе ще се спира или пак ли да палят? Ами сега ще стигнем до крайната точка, човек. Оп. Горе или? Браво. Няма, брат, там е гетере стръмно. Стръмно, Хилме. Гетере... Тук сега изглежда така, но това е гетере дик, брат. Чая да им сега четворката какво прави. До там всички стигат, брат. От там нагоре... Викам нещо под случайно. Някой по него се качи. Оп. Ана, стръмно, дали. Той няма гума, не знам дали ще му. Той без гума въобще да не тръгва там. Като има, или се спусти и си мине встрани някъде. Брат, това е хубавото при мотора, че ако падне той ще се сурне и ще спре. Малате, ето тръгнали оттам надолу да се търкали, ето към дерето ще спре. Не мога да намерим печели после. Дерето ще спре, дерето. Аз затова, иначе до там го качих и аз до половината. Но точно по средата закъсах, пак виж всички гуми са. Сложи. Оп. Значи това, ако си мислите, че е гадно, там има още по-гадно. Там в гората, вътре в гората вече. Там го качват, не знам... Много проф трябва да си, брат. Брат, аз няма смисъл, защото нямам гума никаква. Предния път почти такова. Ще за друго. 200 кг, как се пазят, бе, брат? Това стръмното. Днеска неща са търкалям повече. Кой каже, изгърмях си патроните? Те го как са търколиха, аз не усетих какво стана даже. Ти пробва ли защо? Аз 2 пъти пробвах, брат. Единия път до там, докъдето са първите мотори, до там пробвах.